Така, Тони, ти ще се казваш... Моля те само да не е нещо гадно. Няма бе, спокойно. Ще се казваш Ангел. Не. Теменушка. Не. Тъпчо. Не. Суполчо. Не, как ще казвам Суполчо? Сиджей. Не. Тоест, да. Ти много силно хвърляш топката нарочно. Аз как да я хвана? Това не е честно. А пък Тони ще се казва Суполчо. Ама не, ти. Суполчо. Ама... Да видим на какво ще играе днеска. Така... Сега... каква е тая игра? Аз яде... не съм много сигурен какво трябва да правя. Ако натисна ето тук, примерно... Какво е това сега? Някакви числа... Какви са тези числа? Пак... Какво означава това сега? Освен пак да натисна... Не знам. Тая игра е малко тъпа, честно казано. Климатика ли? Да го пуснем? Ма то е само 37 градуса. Добре. Там в шкафа е дистанционното. Само да не духа в мен. Аз имам синузит от малка. Така как си седнал точно под него, знаеш колко е опасно. Да не заспиш само. Какво правя ли? Отварям прозореца малко. Той климатика нека си работи, да влиза малко топъл въздух, че тук става пещерата леденика. Нещо право в раменете му удря. Така неусетно става, аз си знам. Така трябва да се загърна малко. Скровам сега си с TikTok и все по- и по-често се натъквам на познати кадри във вашите домове и затова реших да направя класация на 3 неща, на които е най-вероятно да се натъкнете в един български дом. Като номер 1 слагам този комунистически гардероб. Виждал съм го сигурно в десетки клипове, Котранката има такъв, Обаба имаше такъв, навсякъде е. Номер 2. Гладен си на куче, искаш да ядеш, обаче ще стане утре, защото вас имате печка раховец. И номер 3. Класиката в жанра, един персийски, индийски килим, може би. Има го навсякъде, а ти е кеф да стъпиш на него. Всички в България живеем един и същи живот. Така, слушам зърна закуска, само една купа да си изнамеря. Така. Сега мама ще си помисли, че тряскам нарочно. Ей! Какво става там, чакай да видя. Какво си се разблъскал? Какво тряскаш? Ама не, аз просто изпуснах вратата на шкафа, мамо. Все да тряска, все да блъска, все да троши. А после кой ще купува, а? Мамо, честно ти казвам, вратата на шкафа просто ми се изплъзна от ръката. Ако има нещо, просто кажи. Ама, мамо, аз без да искам. Все да тряска. Ама... Така, слушам зърна закуска, само една купа да си изнамеря. Така. Сега мама ще си помисли, че тряскам нарочно. Ей! Какво става там, чакай да видя. Какво си се разблъскал? Какво тряскаш? Ама не, аз просто изпуснах вратата на шкафа, мамо. Все да тряска, все да блъска, все да троши. А после кой ще купува, а? Мамо, честно ти казвам, вратата на шкафа просто ми се изплъзна от ръката. Ако има нещо, просто кажи. Ама, мамо, аз без да искам. Все да тряска. Ама... Мамо? Аз излизам, че Дани ме вика да играем пред блока. Нали ми даваш да излезна? Както си решиш. Ама... може, нали? Ти си знаеш. Значи не ми даваш. Не съм казала нищо такова. Както искаш ти казах. Добре, значи излизам. Щом така си решил, излизам от вкъщи. Слизам по стълбите. Чао, мама, тръгвам, чао. Ела тук. Къде ми се криеш? Ела тук да те видя хубаво, С кой се облякал? Не, аз не се крия. Айде не на мен тия. Навънка 9 градуса. Нашия по блуза тръгна. Я да се облечеш. Я да си сложиш дебелото яке. Мамо, не е честно. Всички ги пускат по къс ръкав. Дани и тя по къс ръкав. Само аз
Само аз с яки цяла година. Значи, като се разболееш, ще викнем на Дани майка й. Тя да плаща лекарствата. Я се обличай. С мечетата или с Твити? Десет умрели, 3 загинали и 2 починали. Така днес се събуди българското село Говедаре, след като в 6:33 часа според очевидци козетът на местния Стоян Стоянов по прякор дядо Мухло е избухнал. А сега в нашата рубрика за забавни клипчета, наречена рубрика за забавни клипчета, ще видите как папагал хапе куче. Аз бях Тони Бомбони и ви пожелавам спокойна вечер. 3 великански и 2 заешки. О, не, Роси идва. Бързо, тя не е в нашия клуб. Добре, знаеш какво да правиш? Ау, да, спокойно. Здравейте. Тони, на какво играете? Пиняпи, мапи, дапи, рапи, сбепи, реш. Питопич, нопи, тапи, ка, питипи, непи, сипи, в напиши, пияпи, клуб. Хора, ама аз нищо не разбирам. Защо говорите така? Пидапи, нопи, сепи, препи, бепи, ре. Пимапи, хайпи, се. Питипи, випи, напи, гипи, лъпи, жеш. Ама какво означава това? Пиха. Пиняпи, мапи, дапи, рапи, сбепи, реш. Така, добре. Домашната е почти готова. Остана само една последна задача. Така, отцветете... Не искам да отцветявам! Отцветете числата във фигурата в обозначените цветове, за да разберете какво животно се получава на картинката. 1 в червено, 2 в черно, 3 в бяло и 4 в сиво. Ама това се личи, че е кокошка, защо трябва да го отцветявам? Да бе, сега ще се занимавам, да не съм в детската градина, не седи, моли всичко. Супер е. Да, айде. Сега мама ще го види. Значи нямам търпение да рисувам на Paint. Това е най-яката програма. Добре, какво да нарисувам сега? Мисля да нарисувам едно цвете за мама и всяко листо ще го цветя в различен цвят. Така, първо да го очертаем. Супер, сега най-вълнуващото да го оцветим. Първото листенце ще бъде в синьо, това ще е в червено, ти ще си в жълто, ти ще си в оранжево. Оле, почти е готово и ще го покажа на мама, нямам търпение. Айде и последното листенце ще го направя в розово. Ей, сегичка. Значи нямам търпение да рисувам на Paint. Това е най-яката програма. Добре, какво да нарисувам сега? Мисля да нарисувам едно цвете за мама и всяко листо ще го цветя в различен цвят. Така, първо да го очертаем. Супер, сега най-вълнуващото да го оцветим. Първото листенце ще бъде в синьо, това ще е в червено, ти ще си в жълто, ти ще си в оранжево. Оле, почти е готово и ще го покажа на мама, нямам търпение. Айде и последното листенце ще го направя в розово. Ей, сегичка.